Здравейте, аз съм Ленко. Здравейте, аз съм Танер. И добре дошли в канала ни Fishing Zone. Всяка година десетки хиляди от вас посещават Гърция и решихме да направим едно видео, което ще е полезно за вас. Едно видео, в което ще ви разкажем забраните в Гърция и тези, които могат да ви причинят тежки неприятности, както и скъпи. А преди да продължим напред, абонирайте се за канала ни, харесайте видеото и го споделете с приятели, които ще пътуват в Гърция. Нека да започваме. Първо ще започнем с забраните, свързани с рибола, а след това ще преминем и към тези, касаещи абсолютно всички посещаващи Гърция с цел туризъм и риболов, разбира се. Риболовът от брега в Гърция абсолютно достъпен за всеки един от вас. Не се изисква разрешително, не се изисква билет. В зони и места, където риболовът е забранен, в огромна част от случаите това е оказано с табели, съвсем ясно. Ако имате притеснения, може просто да звъннете на местните власти в района, който ще посещавате и да попитате за конкретните места. Както ви спомена Танер, риболов е разрешен навсякъде, но има и някои подробности. На море, ако искате да ловите от какъвто и да е било плавателен съд, е необходимо да има регистрация към морска администрация в Гърция. А риболов във вътрешните водоеми и реките от плавателни средства е абсолютно забранен. А от брега е разрешен и не се изисква билет. В случай, че искате да ловите през пролетно-размножителния период, е хубаво да се информирате в коя област каква забрана има. Всяка област въвежда локални мерки, така че информирайте се своевременно преди да отидете. За разлика от България, тази забрана обхваща абсолютно всички видове и не е дефинирана по вид риба и различно време. Някои от морските риби нямат минимално допустими размери за задържане, а други имат. Една от най-популярните риби за риболов в Гърция, лаврака, е с минимално допустим размер 25 см, а октопод, ако искате да задържите, трябва да е с тегло над половин килограм. Важно е да знаете, че има забрана по време на размножителния период на октоподите, когато не трябва да вземате от тях. А на това изображение може да видите минимално допустими размери за други видове риби. Важно е да знаете, че на морето може да практикувате риболов целогодишно. Там забрани няма, както при вътрешните водоеми. Най-важно е да не си позволявате да къмпингувате на места, които не са обособени за това. Къмпинг, палатки можете да правите само в обособените зони. Дори спането в автомобил на необозначени места се счита за нарушение и е забранено. Глобите са плаващи и фигурират от 300 до над 1500 евро, така че внимавайте. Гърците са изключително чувствителни на тема огън. Паленето на огън е изключително забранен. Глобите са супер сериозни, като можете да си докарате включително и затвор. Пожарите, възникнали поради нерегламентирано запалени огньове, са безкрайно много и това е невероятен бич за гърците. Така че въздържайте се от това. Изхвърлянето на каквито да е отпадъци е абсолютно забранено. Глобите достигат до 500 евро, така че внимавайте, дори и неволно, без да искате, да си изтървете буклук, защото може да пострадате. Нека сега да преминем към частта, която засяга всички от вас, които идвате в Гърция с собствените си автомобили, а именно шофирането. Контролът е на изключително високо ниво, бъдете внимателни и разберете повече какво е забранено. Бъдете изключително внимателни, когато шофирате в Гърция. Глобите са много сериозни, възможно е да се стигне там, да ви свалят регистрационните табели и да ви бъде отнета шофьорската книжка. И сега това, което интересува изключително много голяма част от вас, а именно промилите, които са разрешени. От 0,25 промила до 0,4 глобата е 200 евро. От 0,4 до 0,6 промила глобата е 700 евро. И забележете, 90 дни без книжка. Поради тази причина не си позволявайте да шофирате след консумация на алкохол. Контролът е невероятно строг, компромиси няма и може да се озовете в затвора. Вносът на домашно произведен алкохол и такъв без бандерол е абсолютно забранен. Ако бъде установен такова нарушение на границата, подлежите на глоба. Въпреки сериозната разлика в цените на горивата между България и Гърция, не си позволявайте да внасяте туби с бензин или дизел, защото подлежите на наказание при такова нещо. Също така, забранен е вносът на въздушни, бойни оръжия, ножове, бухалки, палки и други подобни предмети, с изключение на кухненски ножове и такива, които са за използване по време на риболов. Спрейовете за самозащита също попадат в тази забрана. Абсолютно забранени са затъмнените стъкла на автомобилите. Освен фабрично затъмнение, такива, които обикновено биват значително по-нисък процент на затъмнение. Друга забрана, която може би
малко от вас знаят, забранено е да се шофира с теглич. Трябва да бъде свален. Глобата никак не е малка, затова поглеждайте, че аз веднъж щях да забравя. Пушенето в автомобила, в случай, че вътре има дете, до 12 години е абсолютно забранено и глобата може да стигне до 3000 евро. Говоренето по телефона е абсолютно забранено. Дори само да държите устройство в ръка, е възможно полицаите да ви спрат и да ви наложат глоба. Една много интересна забрана. Забранено е абсолютно шофирането с джапанки. Не знам как ще ходите на плаш. Бос. Бъдете внимателни и спазвайте знаците. Ако нарушите такъв за обратен завой, подлежите на глоба от 200 евро, сваляне на регистрационните табели и отнемане на книжката в срок до 20 дни. Ако шофирате с над 30 км на максимално допустимата скорост, освен солената парична глоба, могат да ви сполетят и 90 дни без книжка. Винаги шофирайте с две ръце на волана. Глобата е 100 евро, ако ви забележат, че шофирате с една, ако шофирате без две, 200 евро. Бъдете отговорни и спазвайте правилата. Така със сигурност няма да имате проблеми в Гърция. И не само. За да имате една прекрасна почивка в Гърция, спазвайте законите. Дори при установяване и на друг тип нарушения е възможно регистрационните номера на автомобила да бъдат свалени. Всяка седмица, по данни на Министерството на външните работи, в Гърция има 2-3 арестувани българи. И основна причина за тези арести са нещата, които ние ви разказахме. За всички тези години, през които ние посещаваме Гърция, проблеми с органите на реда не сме имали, но просто спазваме законите. Пазвайте ги и вие, за да нямате проблеми. И се насладете на бъдеща ви почивка в Гърция и новите риболовни приключения, които ви очакат. От нас толкова. Надявам се да се видим скоро в следващите ни видеа. Пишете отдолу в коментарите, ако знаете за друг тип забрани, които не сме споделили. Но мисля, че това бяха най-важните. До нови срещи!